И здравейте хора, аз съм SteelsBG и днес ще играем Survival Games. Нещо, гласът ми хора. Добре, ще видим. Този път се написах по-рано. Да видим. Кои са свободните? Четвърти, като гледаме футбол. Тук има ли някой? Да. Хора, ще спра клипа на пауза, защото да не чакате 2 минути. За сега, да знаете. И хора, останаха 30 секунди, както виждате. Вече не виждате. Всъщност, решение. Къде сме толкова много? Ще имат още време някой да джойнат. Че започваме. О, добре, ми хареса. Това хора ми хареса. Вече нямам друго. Ето дружение. Аз бегам. Трябва да се бием само ръка. Защото с мота често нищо нямаше. Започвам. Тук има нещо, бе. Ето има някой. Скок. Вижте някой. Не той с меч. Ако мога да го убия, ще бъде хубаво. Го тепам. Хора, ще го тепам. Само че вярвам в себе си, че ще го тепам. Не, наполовин че съм. Хора, наполовин че съм. Бягам. Търся честове. Успяха да ме гонят. Харесва ми това. Хора, усещам, че всеки момент ще умра. Често. Добре, има нещо. Да не е вътре някъде, бе. Хора, че как тук е скрит? Той тук не може да се отвори. Как да го отворя от тук? Ще клекна и пак не го виждам. Даже не го виждам. Ма той е отвътре, бе. Влезме вътре. What the fuck? Какво е бършко? Да, как влезна? Ето го. Начина какъв е тук да се влезна по тези... Нищо, което не знам даже какво е. Къде е дошчист? И да паднем. И се загледахме. Опа, сега. Не мога да щупя толкова добре. Това. Да се скача по моя хитър начин. Ма там ще има ли нещо? Ще мога да излезна. 5 минути след мача. И нямам нищо хубаво. Нещото хубаво е, че съм наполовин без пасъчице. Не мога да излезна. Не, хора, ще лесна. Не виж така, я видим. Така беше май. Така. Я следващ стана ли, бе? What the fuck? Май... Добре, перфектно. По-добре беше така.
Ма сега още не като слезне вземе айтемите. И той ще се заклещи, после друг ще го лупи и така нататък. Май не трябваше да влизам така. Аз влизам в първия. Не мога да джойна 15 секунди. What хора? Абе. Това е подобен на оня. Според мен. What the fuck, бе? Той да му продължа ти, ако иска. Как му беше? Така май му беше начин. Пишеш ли, бе? Ма не говорим на тебе, бе! Писа ли ми нещо, което да гледам? Не. Я, писай. Абе, не, те двамата са тим. Я се клейте работата, бе. Какво ми правиш, бе? Ма добре, че клъкнем. Клъкнах. Клъкнах, ето виж ме, бе. Абе не ми пука, аз започвам. Това не ми трябваш. Не ме е хич бъз за тебе. А отваря честа бързо. Айде на панталонки. Добре. Айде каска. Добре. Ей, what the fuck? Къде ми че на каската? Не. Най-тъпата броня съм. Дай нещо, бе. Грознобилище. Много ме дразнят те тук. Да. Да ме оттепаш. What the fuck, те са двама. Бегам. Фак, хора умирам. Те път ме. Да, се появи изневиделицата и сега тръгнаваме тепа. Гачи чудовището той. Извънземното. Но тук как падна от космоса и започнава веднага да ме бие. И че е нахално. Не стига, че е нахално, не стига, че иска да ме убие. Ма не мога да се опъдна, хора. То съм да някак да го типна. Аре бе, на далата. Ма това е тя, бе. Да фак, ма съм на 1,5 сърце. Бегай, бе. Бегай, бе. А, what? Да. What the fuck, да спечеля все едно срещу двама и то. Та едина с честплейт, оставите другото, ама. Едина с честплейт, аз с едни тъпи панталонки с една тъпа каска. Панталонките ми само харесват толкова. Да, ще играя още един път и това е. Защото много ме дразнят тия. Да, хем на ръце. Някой писал. 3 секунди започвам. Хора, това няма да го слагам
в линк в описанието. Аз забравих да ви кажа, че в оня клип ще го сложа. Оле, почекай, Джини. Аз ще го тепам. Ей, бе. Ето бе, аз ще го тепам. Тебе, бе. И аз си го е работата. Че вече ме отепаш, като гледам с какво си аз, с какво съм. Нещо днеска не ми върви. Да. Сега трябва да започна мен да ме тепа. Да, хора, клипа свърши. Това беше много бързо. Еми, хора. Чао от мен. Аз бях Steven'sBG и коментирайте, оценявайте и чао.